Следващият ни гост е меко казано авантюрист. Живял е в 15 държави, пътувал на стоп с самолет, дори с подводница, но винаги с изработените от него чифт сандали. Спал е 2 седмици в полицията в Тайван, парил си огън с USB кабел. Сандалите му са от автомобилна гума, сам си ги прави, както разбрахте, и стари работни дрехи. Защо оставя графичния дизайн, за да приключенства и как едно от тези приключения продължи точно 933 дни, ще ни разкаже сега Станимир Станев. Здравей, добре дошъл. Здравейте, привет. 2 години и половина, 933 дни в Азия. Да. Защо избра Азия? Харесвам азиатски неща от малък и реших да отида да видя всичко с очите си. Просто живота е прекалено кратък. И... Какво си харесвало от малък? Ами като бях малък, бяха много популярни кунг-фу филми, всякакви такива подобни неща. И аз се запалих, тренирах таеквондо като малък. И реших, що пак да не отида да видя. Постоянно мои приятели насам, натам, отиваме си викам, що пак да не отида и аз е така. Беше ли го планирал толкова дълго и като маршрут? Не. Планирано нямаше. Просто оригиналната идея беше да обиколя Азия така между 1 и 2 години, да разгледам и да се върна. За нас хора, които са толкова работещи по цял ден и така, звучи такова, как да кажа, странно, как ще отидеш да обиколиш за 1-2 години Азия. Виждаме маршрута ти. Да. Как става това нещо? Ти не трябва да имаш никакъв ангажимент? Става просто не трябва да имаш аз нямах ангажимент. Бях безработен. Реших, що пак да не отида. Всички наоколо само се оплакваха. Нямало работа, нямало това, нямало това. Викам, не мога така, нали? И реших просто. Тръгнах и така. Как се придвижваше? Вярно ли с подводница си се возил? Да, в Южна Корея ме поканиха. Слязохме 40 метра надолу в най-голямата туристическа подводница в света. На остров Джеджу се намира. И? Какво се вижда с подводницата? Невероятно. Ми гледахме коралови рифове, останки от кораби, разни други такива неща. Интересно беше, определено. Добре, сега ти ни носиш тук някои неща. Дай да видим най-напред тия сандали твоите. Да, ето ги сандалите. Самоделни. Зимна гума. Важно е, че е зимна, не е лятна. За да има грайфери. Каишката се сменя всеки 2-3 години. Тя е от Северна Индия, от едни панталони работни. И така, тази част се отива навътре и се ползват и само като чехли, нали? Иначе се ползват като сандали. И ето с тия сандалки 933 дни шляп и 90% от времето само с тях. Си изкара с тях. Да. Да кажем за хората, защото аз мисля си направя такива, защото очевидно те са изключително здрави, нали? Да. Заради това, че са от зимна гума, няма късане, няма нищо. Не. Единствено каишките се протриват и на всеки 2-3 години се сменят каишки. Да. Видях на снимките, които си ни изпратил, едно много интересно колело, с което ти си се придвижвал. Такова, в което човек е леко полегнал. Това пак ли е твое изобретение? Ами не. Тия колелета съществуват от над 100 години. В Белгия и в Холандия ги има много. Аз просто ги открих за себе си и почнах да си майсторя от стари колелета такива. И това си го направил сам? Не, това е едно друго. Но беше. От този тип? Да, от този тип. И с това си обикалял? И обикалях целия Тайван с него. Само в Тайван карах такова. Но съм направил и други. Ние споменахме за Тайван, че там в полицията си спал. Как става това? За мен нещо беше... са те арестували или? Не. Срещнах други хора, пътешественици, и те ми казаха, тук можеш спокойно да отидеш, да питаш полицията, да си опънеш палатка, да си вземеш душ. И аз си мислех, че нещо се шегуват. Не може да е вярно. Обаче се оказа всъщност, че Тайван е много такава страна, велосипедна. Едни от най-големите производители са в Тайван. И това е официална политика. Вместо хората да спят по пътищата насам-натам, по-добре директно в Репело, копия от паспорта си правят, всичко, вземаш си душ, палатка. Дори веднъж полицията ме закараха с патрулна кола и платиха стая за мен в ефтин хотел наблизо. Да те настанят? Да, защото казаха, тук не е удобно да си опъниш палатката, ама нищо закараме. А в Лепелото как си спал? Да, занимават ли се с горе някакви престъпници и нарушители или по-скоро обгрижват? В Тайван те са много миролюбиви хората като цяло, много дружелюбни, много щедри. Основната дейност на полицията дори в по-планинските райони е да приютяват разни пътешественици. Тоест там престъпността не е така изявена ли? Не. Тоест работа, вижте, полицайците в Репелото нямат работа. Друго, освен да разсталят хората. Да, даже като влезеш в Репело и си има табелка, къмпинг зона, тук вода, гуми, има инструменти, велоинструменти. Да си оправиш нещо, да си оправиш. Като стана дума за спането... Искаме и ние така полиция. Искаме така, нашата полиция е друго, да, те пак те прибират, нали, има по друг начин. Като стана дума за спането, разбрах, че по много интересен начин си плащал, така да кажем, в кавички, за да спиш по разни места. Ами да, много хора съм ремонтирал разни работи, на други места съм бил доброволец, срещу храна и легло.
А как се разбираш с тези хора? Как ги намираш? Ами има си разни на света, сайтове. предполагам, че не говорят много чужди езици. Не. Но има разни сайтове такива за пътешественици и съвсем спокойно можеш да намериш хора, които живеят в даден град и да ги питаш директно, мога ли да пътувам така и така до това място, мога ли да остана с вас една вечер, 2 вечери. И те, ако са свободни, те виждат в интернет твоя профил, какви са ти интересите. Ако виждат, че имат сходни неща и нямат никакъв друг ангажимент, е съвсем нормално да те поканят. А ти им свършиш просто някаква работа? Да, в замяна аз им правя нещо друго. Разбрах си боядисвал. Да, примерно им боядисвам или нещо друго, ремонтирам им някакви неща. Аз в момента дори също това правя. Приютявам пътешественици. Тук в България, когато си? Последно беше дошъл един младеж от Англия, който пътува с колело с една гума само от Англия към Австралия. На колело с една гума, по цял ден върти педалите, гумата му падайки е толкова голяма, 36 цолова. Да, цирково колело с целия му багаж на него. Рекорда му е 160 км за един ден. Изумително. Да. На едната гума. Да, беше преди 2 дни. Се влиева за една нощ и продължи. Добре, ти спомена, че Тайван е било изключително мирно и гостоприемно място. А кое беше най-опасното място, на което си бил? В крайна сметка няма ли някакви рискове, с които ти се сблъскаш по време на едно такова пътешествие? По принцип, да. Винаги има някакви рискове, нали? Винаги трябва да се съобразяваш. Аз избягвам да ходя, примерно, по нощите, по кръчми, където има пияници и разни други всяки такива. Нали? Винаги може и дори в най-опасното място да си на безопасност. Всъщност в Северна Индия, като бях, аз не знаех, че е много опасно. Има постоянно атентати, там и проблеми с Пакистан. И веднъж така ме запознаха с един човек, който се оказа, че е бил терорист преди. Човека, който ме приюти, каза, ела, сега ще се запозная тук с един човек. Не се представя, той беше терорист преди, ама сега е нормален. Има жена, дете, нали? Да, но улегнала. Да, вече няма проблем. Добре, случвало ли ти се нещо опасно? Нещо, което ти застраши здравето или живота? Отървал се. Принципно, когато не мислиш за такива неща, въобще ти нито ги привличаш, нито нищо. Храната как ти се стори? Там всичко е много различно от това, с което ние тук сме свикнали. Ами да, навсякъде е много различно. Доста люто е. В повечето държави храната е много люта. Дори в началото ми беше трудно така, нали, да свикна, но сега пък не мога без люто. Най-екзотичните неща, които си пробвал през тия 933 дни? Много. Невероятни плодове, невероятни зеленчуци, всякакви неща. Има неща в Азия, които никога не сме ги чували тук дори, че съществуват. А би ли живял в Азия? Ами... Завинаги или? Не, определено. Просто той е много пренаселено навсякъде в Азия, освен в Монголия. Нали? И като за нас, тази пренаселеност, ние както сме свикнали тук... Много те идва? Много, да. Просто прекалено много. А къде ти е добре следващата дестинация, която си мечтал и искаш да прекараш така 2-3 години да обиколиш? Евентуално Южна Америка. Кратко пътешествие една година. Тук ти ли си на този слон? Или не, просто го снимах. Движението, има колички, камиони и едно слонче си движи. Така като нашите каруци тук. Кара слон и говори по телефона. Да. А колко ти струваше всичко това, защото за нас се звучи да пътуваш много скъпо? Аз не съм смятал всъщност никога така колко е струвал, защото аз съм тръгнал с някакви пари, после съм работил нещо временно, изкарал съм други. Никога не съм правил сметка така колко е струвал, колко съм похарчил. Винаги съм гледал да си имам достатъчно, за да мога да се прибера, ако нещо се случи. И това е. И винаги като ми намалее ресурса, си търся някаква временна работа. Какво, например? Каква време? Какво си работил? Примерно работил съм като механик на коли в Малайзия. 3 месеца ремонтирах коли. Обикновена работа, най-обикновена. В Южна Корея в едно селце работих. Рязах дърва с резачка, цепих, събирах камъни от една нива. И най-обикновена работа. А плащат ли прилично колкото да има? Да, съвсем нормално. Дори даже и страната човек може да се намери много по-лесно работа, отколкото в голям град. Защото и страната няма млади хора, които да работят, само стари хора са останали. То навсякъде в света долу-горе. Младите бягат по големите градове. И е много лесно, когато си в сезона на прибиране на плодове, много лесно да се намери човек временна работа. За месец, за 2, за седмица. Това, което си донесъл другото, какво е? Това е нунчако от вестници. Ти си го направил пак? Да, в Япония бях учител по нунчако на едни деца. Нали? Понеже е най-безопасно от вестници и най-леко и няма проблем с границите.
Станимире, благодарим ти за това гостуване и че ни потопи заедно с твоите разкази в историята, в света на Азия. Интересно е наистина, особено 3 години близо да прекараш. Това си един нов начин на живот.